по река Крумовица, но водата още тук не е придошла. Да, иначе лятно време тук идваме на плаж. И колко много малко е останало вода. И съвсем спокойно може да си ходиш по коритото. Това лято на това място доста плувахме, но вода само има малко. Останали някакви изворчета, гелове, в които доста рибки плуват. И те с нетърпение чакат да почне тази вода да тече, за да има кислород и те да живеят. На времето тук е имало важен мост, основите си седят, но реката го е завзела и след това тя вече не е ремонтирана, станала опасна и основите водата ги плуват си рибките и те нататък вода няма. Отсреща се намира и така наречената отрова, белите скали, тровата до махала Кулич. И хората от тук, като паркират за тази скала, има си травопост и нагоре се качваш към отровата, която е много интересна. Много хора питат къде е отровата. Отровата е точно отсреща тези бели скали. Има си пътека по принцип, но като наближи човек до белите скали и директно поема към тях. А този път води, ако последва човек на времето, той сега отива към Морянци. Там е било училището и от това село хората са ходили да учат 4 км в Морянци. Животът по селата, който не е така лесен. Природа има, климат има, но работа няма. Ето го и първата къща, травопоста. След пространството, като се паркира и се поема нагоре към тези бели скали. Това го правя, да знаят хората като информация, като дойдат, да им по-лесно да го намерят. Сега ще малко отстрани. Ето го травопоста, белите скали. И да положим по течението надолу. Вода няма, но слезнем до река Арда. Там вода има. И така.